мнозина определиха тази среща като финал преди финала. И така срещата между ЦСКА и Локомотив Пловдив в часовете преди началото на срещата. Сега шанс за Локомотив Пловдив. Преслав Бурков с първо влизане в наказателното поле на ЦСКА. Това го остава ниско долу, така че реакцията на Густаво Босато. И да продължи за Александър Василев. Не мине подаването. Вместо това ЦСКА контратакува. Кайседо, той със сигурност е по-бърз от Мартин Паскале. ЦСКА повежда в резултата. Жорди Кайседо с поредно попадение през този сезон. Еквадорец просто не може да спре да вкарва. Кери още веднъж. Без проблеми за Кристиан Гомис. Сега Георги Йомов за ЦСКА. Шанс за червените! 2-0! Автор на попадението Георги Йомов. Ето, българския национал имаше и късмет, защото първоначално насочения му изстрел рикошира в бранител на Локомотив Пловдив и това направи топката невъзможна за Лукас Рейдър. ЦСКА обаче се здобива с доста по-удобна преднина и доста по-сериозен комфорт. Той ще подава. Тук, когато успя да спечели Мартин Паскалев, след това удар за Локомотив Пловдив и брилянтна намеса на Густаво Босато. Ако не бъде... Добра работа с тяло на Карл Мухър. Паса е за Кайседо! Тук червените вече виждаха топката за трети път във вратата. Александър Василев. Центриране за Димитър Илиев. Още веднъж Густаво Босато е на своята позиция. Тук червената отбрана проспа тази... Мерков трябва да внимава да пуска грешка. Преслав Буруков! Още веднъж е много, много важно и...